всички, аз съм Даката 123 и в това видео ще ви покажа как да се направите невидима папка. А първото нещо, което трябва да направите е да се направите папка. Да, очевидно. Така, правите си папка и така, влизате после, ето е папката. Ето я. После влизате, нали цъкате върху десен бутон върху папката и отивате най-долу, където е свойства на папката. Влизате там. Нали пише свойства, мисля, че само. След което виждате тук три неща, отивате на третото за сега и влизате ето тук. И да смените иконката. Виждате ето тези празни квадратчета, оттам цъкате едното и натискате ОК. След това следващото нещо, което трябва да направите е да отидете на първото, да смените името на папката с нещо малко. Ето като например, с една буквичка или цифричка. Ето аз примерно с едно ще го направя, виждате. И после цъкате окей. Така. И виждате, че папката и вече е ето синя, но като цъкнем и става съвсем леко, се вижда едно бяло. Така. И за целта сега, за да не се вижда много, трябва да я преместите на някое по-бяло място. Ето, примерно тук и не се забелязва папката. Виждате, за да я намерите, трябва да направите така. Аз даже имам вече две папки, да се отбелязва с малко синьо тук. И тук имам невидими папки. И да, надявам се видеото да ви е полезно, нали, да ви е харесало по-скоро, защото не знам за какво ще ви е полезно, освен ако не искате някакви лични неща, но тогава мисля, че може да я закодирате, но да, в някое видео, в следващото видео ще ви покажа как да се закодирате в папка. И да, така е. Окей. Това е за това видео. Харесайте го, ако ви е харесало. Абонирайте се за каналът ми. И очаквайте още такива уроци. И чао!